Здравейте, приятели! Аз съм Робърт Атанасов, вие сте със седмичното предаване Български ловец. Благодарим на VIP оръжейни комплекси, които ни предоставиха това оръжие, което ще демонстрираме днес пред вас, и на стрелбище по бит камък, където ние провеждаме тестовете. Unpacking – една популярна процедура сред младите хора. Ето едно комбинирано оръжие на компанията Fabarm, италианска компания, която е известна с това, че произвежда цевите и компоненти за много други фирми с голям ресурс. Към тази комбинация има и гладки цеви. Оръжието идва с две цеви. Едната е класическата 12х76, а другата е 12х76 с цев, която е в така популярния на времето калибър 8х57 JRS. Той е базиран на военния калибър 8х57, но това е неговата, да наречем, ловна форма. Ето така лесно се заглобява оръжието и то е готово за стрелба. Обърнете внимание на мерника и на мушката, които са със светлопроводими влакна. Те позволяват отлично прицелване и без да се ползва друг мерен прицел. Но ние сме избрали ето този бързомер на компанията Aimpoint. Много популярен сред ловците, издържа на голям откат и дава доста добра прецизност, защото е с две ъглови минути, което реално позволява на стотина метра да се направят доста прилични групи, които да отговарят и на ловната ситуация. Оръжието на Fabarm е с класическия ловен дървен приклад и полуложа. Отгоре имаме възможност за поставяне на монтаж, в случая той е на компанията MAC. Поставя се подобно на блазер монтажа с завъртане на тези палчета и така оръжието е готово за стрелба. Мобилните шокове, ето тук два са поставени в кутийката, имаме два и в комплекта цеви, така че всичко е подредено, самото куфърче е прекрасно. Имаме и ключ за свалянето и поставянето на мобилни шокове и разбира се, в комплекта с бързомера идва и ключ за настройка на самия бързомер. Боеприпасите, които използваме, са на фирмата Norma, модел Whitetail. Те са 12,7 грама и декларираната скорост е 730 метра в секунда. Ние измерихме малко по-висока скорост, 750 метра средно. Обърнете внимание на профила на този боеприпас. Той е с така наречената шапка или рант. Това е с цел да има по-малко засечки при оръжия, които са чупещи се от този тип експресии и така нататък. Защото много често при някои компании, когато се слагат есови патрони, сиреч с жлеб, а не с шапка, не с рант, по някой път екстрактора минава върху тях и това създава неудобства. Ще направим група от 3 изстрела, за да видим как стреля оръжието, след което ще пробвам и глад цев. Сега ще пробваме и гладката цев, боеприпас на Hornady SST. Ето го как изглежда с червен полимерен връх. Комбинираното оръжие е особен вид категория, то не е за всеки, но тези, които го ценят и знаят как да го използват, могат да оцелят с това оръжие всичко, което пожелаят. От дребен дивеч до едри животни бозайници.